Благодаря. Здравейте. Казвам се Николай Хаджигенов и съм един обикновен адвокат. По условие адвокатурата е опозиция на всяка власт. Това е правилото. Не може да съществува нищо друго извън това. Овладяната и смирена адвокатура е равна на никаква адвокатура. Това е специфично единствено и само за тоталитарните режими. С риск да бъда голословен, в Северна Корея адвокати нямат. Не за друго не им трябват. Малко преди история. Този разговор и този пример с Северна Корея започна през 2011 година, когато беше всъщност първи опит на същото това управление, на същата тази власт, да създаде точно това, да направи от адвокатите доносници, да ги овладее и да ги затвори. Защо? Защото ние, адвокатите, защитаваме правата на гражданите срещу държавата. Всеки път. Това е условието. Няма друго условие. Тогава, отново забележете, не Висши адвокатски съвет, а малцина адвокати успяхме да се справим с това безумие, което беше наречено още тогава дан срещу адвокатите. Сега, през 2019 година, това мина в пълно мълчание, в гробна тишина. Така наречената тиха дипломация е тотален провал. За да може да прави някой тиха дипломация, би могъл да бъде Кисинджер. Тъй като това е сериозен пример, аз мога да дам такъв пример от адвокатурата. Доковска можеше да прави тиха дипломация. Сегашният състав на Висшия адвокатски съвет не може да прави нищо. Абсолютно нищо. И това е видимо. Ралица Негенцова в качеството си на председател на Висшия адвокатски съвет е изпаднал в летаргичен сън. Тя е мандат и половина председател на Висшия адвокатски съвет. И едва бунта на адвокатите в понеделник и в петък извади не само нея, но и Висшия адвокатски съвет от летаргията, в която бяха изпаднали. Тоест, те не правят нищо от това, което трябва да вършат в качеството си на управителен орган на адвокатурата. На следващо място. Този Висш адвокатски съвет е до такава степен несъстоятелен, че всъщност ние, обикновените адвокати, се чудим защо ние. Ще ви кажа защо. Освен това, че те напълно проспаха за пореден път този закон, който буквално убива адвокатурата, те излъгаха на срещата, която споменаха колегите в петък, председателя на съвета Ралица Негенцова излъга адвокатите, казвайки, че Висши адвокатски съвет всъщност е изготвил становище. Това вчера, след събранието в някаква телевизия, зампредседател на Висши адвокатски съвет Людмил Рангелов повтори отново. Още през 2016 година, видите ли, такова становище е изготвено и изпратено. И дойде зампредседател Станев вчера също. Така. Бих искал да обърна внимание на всички, че те лъжат не само нас, адвокатите, те лъжат обществото. Интересно е, те биха могли да излъжат обществото, доколкото обществото стои от обикновени граждани. Но това поведение е специфично за възпитатели в детска градина. Ние, адвокатите, обаче не сме детска градина. Общественото обсъждане на този закон за мерките срещу изпиране на пари е обявено от Министерски съвет на 10 май 2017 година. Тоест, обективно не е възможно Людмил Рангелов и Ралица Негенцова да са изпратили становище през 2016 година. Нещо повече. Доколкото обществените обсъждания са публични, на сайта на Министерски съвет са налице всички възможни становища. Включително Mastercard Европа са си дали труда, защото в малка България се приема някакъв безумен закон, който би могъл някак да ги касае, са пуснали становище. Абсолютно всички. Познайте, правосъдие, инициатива, благодаря. Инициатива правосъдие за всеки също е пуснала становище. Познайте кой няма становище на сайта на Министерски съвет. Правилно, Висши адвокатски съвет. Защо да пускат становище? Това показва пълната несъстоятелност и ненужност на този тип Висш адвокатски съвет. Всъщност, бунта на адвокатите не само извади Висш адвокатски съвет от летаргията, но накара в панически ужас представители на законодателната власт и на изпълнителната власт да търсят споразумение с адвокатурата и за наш ужас те постигнаха споразумение с Висши адвокатски съвет за бъдещи промени на закона. Тоест, те в стил буквално БКП и Тодор Живков, те ни обещаха рояци пчели, без никаква конкретика. Кога, как, защо и така нататък. Споразумение на адвокатурата с тази власт, която непрекъснато се опитва да убие адвокатурата, обективно не е възможно. Това не трябва да се случва. В крайна сметка това споразумение са просто думи, снимки, цветни снимки в цял ръст от някакво събитие. Това не може да бъде. Поради което ние, обикновените адвокати, смятаме да уволним този Висш адвокатски съвет. В петък ние предоставихме условията, които трябва да съществува една свободна и независима от властта адвокатура, които бяха игнорирани от Висшия адвокатски съвет, поради което ние ще ги уволним. Ние осъзнаваме напълно, че това е безпрецедентно изобщо
от създаването на адвокатура в България, но е крайно време да го направим. Всъщност, аз този ред на мисли преди да приключа, бих искал да ви кажа, че всъщност съм благодарен безкрайно много на Висшия адвокатски съвет. Те направиха немислимото. Успяха да обединят множество български адвокати в една обща цел, а именно бунт срещу властта на първо място, която се опитва да ликвидира свободната адвокатура, и на следващо място срещу Висшия адвокатски съвет. Така че, уважаеми колеги, ние продължаваме да се бунтуваме и следващата седмица започваме да организираме и да подготвяме национална стачка на адвокатите в България, към която аз бих искал, не само по румънски пример, за съжаление, и тук сме на опашката, т.е. всички други ще направят каквото трябва да защитят правата и свободите си, ние ще го направим последни. Но бих искал да поканя да се включат в нашата национална стачка всички юристи и най-вече съдиите в България, защото това е борбата за правата на гражданите. Това не е борба за правата на адвокатурата. Борбата за правата на гражданите е борба за правосъдието и тя касае всички. От обикновените граждани до нас адвокатите и до съдиите, както и всички останали юристи. Така че ние отиваме към национална стачка. Благодаря.